Хора, трета част. Значи, съблекох и трябва да взема супер мокра и студена кърпичка. Трябва да взема кофичка, защото най-вероятно ще повърне. Или като... Така, спокойно. Отивам да взема кърпа. Така, сега ще я намока. Нека откъсне малко. Хора, това не е добре изобщо. Няма какво да направя. Пускам ледена вода. Добре. Безгоням така. Добре, хора. Ще бързам да кофичка спомня. Това ще има само храна вътре. Ще я пресипа до друго. Така, кофичка и лекарство. Хора, взех лекарството, сега ще го разтворя. Почна да пресвъря. Хора, не живото розово, няма нещо изгледано. Нека и го бъде. Пробудехме се. Направила съм си лекарството. Ето ти пълвата, ако трябва да повръщаш, защото мисля, че ще ти е малко гадна лекарството. Малко ми е притеснено. Няма нищо. Трябва да не повръща хора. Да, внимателно. Ще да го полея. Трябва да сме много внимателни, че може да падне. И това няма да е добре. Взема по-голямата. Започва и начинането. Така. Ужас, хора. Той е като супичка. Има вкусна ягода. Спокойно. Малко е да я раздъркаме. Ето приготвям ти да повръщаш. Гледаш ли го? Ето тук ти е кофичката. Ужасно е. Спокойно. Ето сега. Давам ти още една хапа. Чак, че много трудно се. Готова ли си за още една хапа? Не знам. Хора до четвърта част.